Hey, Bubbles! Aleks, Bubble, and Lora, Bubble, Bubbly, Aleks, and Lora, and we are bubbling. That's all right because we are the bubbly ice cream shop, and you're about to meet the bubbliest ice cream couple. And let's see how they make the best ice cream, why they make it, and is it easy to work in couples? And you didn't let me say that we are wearing hats. We're wearing hats. Because we are in Sandanski and we are praying for sunshine. Which it happens 360 days a year, but these 5 days we get one of them. So it's raining. So let's go and see, Lora Bubble, what we got going on here. Let's check it. First, here is the amazing place. Let's see from the outside. Yeah. Here we are. Can we see it? Yes, of course. It's called Gelateria Caldo. We're going to flip the camera so you guys can see it better. And we're here because in Sandanski and probably in Bulgaria, one of the best ice creams. And wait for it because they have an ice cream kind that you've never tasted anywhere in the world. Mm-hmm. Yes. Also, very important is that they are a couple that built this business from the very beginning on their own, and they're doing something that is, unique. And only. They are bubbly and they live together and they bubble together all day at work. They are sharing their love bubbles. So now let's see what they are doing. And how they do it, most important. How they are doing. A little bit more about this bubbly amazing ice cream. Mm-hmm. And also we will speak in Bulgarian and we will translate. Yes. So when you come here, get ready for the most delicious. That's right. На двата езика, български и английски. Stay tuned. Okay. So now here we are. Здравейте. Здравейте. Ето ги страхотните виновници за този страхотен задолет. Да се представите. Как се казвате? Страхотни сте. Ще ни разкажете ли малко защо отворихте такъв ice cream shop в Сандански? Да, може да седнем тук, за да е по-удобно всички и да не чуват. Да. Аз ще покажа за туалетите, докато те говорят, докато се наместят. Вижте, това е пробиотик. Да. Ето ги! Начало може да ни последвате. Да. Фейсбук. Инстаграм, 3x20. Супер! Yeah! Ще ги напишем в подоба в клипа, така или иначе. Да. И сега. Чудни. Виждаш ли ни хубаво? Да, виждам ви прекрасно. Евгени, Цвети, скажете малко, защо отворите такъв бизнес? Всичко започна преди, така да сме, 10 години. Аз съм си от Сандански, така че, който е с народно. След като отидем да уча в София, търсих работа. И случайно в една джелатария търсих работа. В София, тъжи куча в университета. И търсих работа. Аз отидох там да се кандидатствам. И търсиха точно джелатисти. Нали? Хора, които да правят съвърши. Така се ме речат. Джелатисти. Джелатисти, да. Найс! На български на български. Sounds very interesting. Кандидатствах и ме приеха. Нали, джелатарията беше на един италянец, чиято фамилия от поколение на Заве се занимавали с сладолети, рецепта се предавал от поколение на поколение. Wow. Тайната рецепта, която аз не съм от фамилията, но това. Са те приели и са ти подали рецепта. Да, рецепта за да правя. Работих някъде с около 8 години за този ресторан. С него сме ходили в Италия, в други държави, в Германия също. 8 години с него с него. Сладоледи. Да, сладоледи, да. Правил съм тези сладоледи. Вау! Един ден реших, Не от малкия град. В принцип, от малкия град има в Бурания. Да може да се развива, защото Бурания е много.
Да, ето това. Ще ни го покажеш ли? Ето за този синия сладолед говорим. Той, значи, ние какво сме по-различни от другите джелатерии, защото има много джелатерии, дали в София, но ние сме, нали, да кажем, по-добри от тях от този синия сладолед, който ние слагаме синия спиролина и пробиотик, който е излечен от българското птиче. Значи, от кое? Българско птиче. Пробиотик. Птиченките на българско. Яко! Значи има спиролина и пробиотици. Значи в една топка има толкова пробиотици и добри бактерии, колкото в тези кучки кисло мляко. Значи всеки ден дадете по едно, две, три кисло мляка и идвате, хапвате една топка си мляко, добавяте добрите бактерии. Разбрахте ли? Това е сладоледа. Аз мисля, че Евгений трябва да ни сложиш сега една топка сладоледа. От този. Искам да ни сложиш, да опитам, да покажем. Да ли е вкусно? Защото мен потеше калигите. Значи ям сладолед и е здравословен. И е здравословен. И си добавяте добрите бактерии в организма. А добре, тя спиролината не е ли пълна с минерали, витамини, също, и даже макротеини? Да. Не е ли? Спиролината се води супер, супер храна. Да. Значи ям и супер храна и пробиотици. Да. И сладолед. И сладолед. Аз мисля, че се абонирам всеки ден. Всеки ден. А другия, който е, имаш един с... Имаме и сладолед, който е без захар. Който е, нали, може да се консумира от хора, които имат инсулин, примерно, диабет. И който този сладолед... Вижте ли ми усмивките? Да кажа, който този сладолед, който е без захар, то има в него пребиот. Сега само ще прете за малко, защото няма да чум. Тя не е. Винен, че? Това не може да е здравословно. Това е твърде вкусно и готино. Наистина, има всичките неща. Значи ям с мерак и се чувствам страхотно, че ям нещо хубаво и полезно за моето тяло. А така сладолед, я кажи, има ли някъде друга в България? Ами за сега не съм виждал да има друга. Виждал съм, че има със синя спиролина, но пък със синя спиролина и пробиоти. До сега не съм срещал. Сега няма. Да, до сега няма. Значи това е една от, още една от причините да дойдете тук, защото няма къде да намерите такъв сладолед в цяла България. Аз съм потъл в над 60 държави и не съм виждал никога сладолед с пробиотик и спиролина от него и да е вкусен също време. Така че ще сложим всичките линкове както го намерите и ще говорим на английски след малко. Обаче искам да ви опитам, сладолед ли е страхотен, бизнес ли е страхотен, но вие сте двойка в живота? Повече хора ги е страх да работите или да отворят бизнес заедно. Ела, Евгений, тук е ти нещо чушнеш. Как се справяте вие? Хем да живеете заедно в живота като партньори, хем да сте партньори на бизнеса и да го правите толкова добре. Каква е рецептата? Подскажете. Ние се събрахме и жената реши, нали така? И жената реши, да. Ами факт е да, че ние сме партньори в живота вече успешно 5 години. Браво. Еха. И както успешно в живота, така успешно и в работата. Така, съвместно създадохме това прекрасно място, според мен. Наистина е прекрасно. Доста слънчево, доста усмихнато, което отговаря и на самите нас, какви сме като хора. Да. Абсолютно. Ще излъжа, ако кажа, че не сме имали спънки, че не сме имали търкания и спорове по отношение кое къде да е, как да изглежда и как да го направи. Все пак ти си шопка, е то македонец. Абсолютно. Това е нормално да има. Шопкини и македонец, неочаквано добра комбинация. Дали е знаем. Познат. Лично мен никога не ме е спъвало или притеснявало или съм имала някакви притеснения.
впечатление по отношение на това да живея и да работя с своята половина. Но как ги минават спънки? Има спънки къде? Добре, да, ма вие прекарвате буквално 24/7. Заедно. Това не е ли трудно? Защото прекарвате тук на работа сте заедно, имате съответно всичко си знаете и вечер като се прибрете пак сте заедно. Не ви ли доскучава? Явно не сме си, но 5 години е никакво време, да, си пожелавам поне още 10 пъти да бъдем заедно. И ние ви го пожелавам. За вас си перфектно за твой. За вас. Не перфектно за всички, но за вас. Знаеш ли, никога не сме спитали един друг перфектната двойка ли сме, ние ли сме един за друг. Да, а как е сега на камерата ще ви питам? Ами не знам, аз за себе си усещам, че това е човек. Иначе това помага. Не се чувствате един за друг. Не сте истински. Това не е рецепта. Не сме безгрешен от мисля. Не знам. И да правя това, което обичам. Примерно ние обичаме. Това ли е вашият споделен бабо тук в джелатерията ли се чувствате най-спокойни? Да, се чувствам цяла. И това е много да. Да, искам да ви скажете малко. Тумъчка мършо. Има и други продукти, или се фокусира за мен. Да. Преш съм пил тук какво друго? Сега ще разкажем за другите. Ви казахме за сладоледа с пробиотик. Този продукт е без захар и е с пребиотик. Пребиотик е храната за пробиотици, добити бактерии. Шоколадови ли беше? Шоколадови, да. И комбинация от двата сладоледа. Пробиотик с пребиотик става без захар. Става един път. Да, пребиотик. Да. Освен това пробиотик с сладолед, ние предлагаме и преш с пробиотик. Също така предлагаме и смути с пробиотик. Значи пробиотиците хората си... Много пробиотици има тук в тая джелатерия. Те са на прачи и те всички ги са свикнали на гликема така, че ни го свързат с някакъв антибиотик или с някакви аптеки. Да. Което не е така. Това е хранително добавка, която трябва да се приема от хората и ние просто предлагаме по-вкуса на нашата епия. По-натурален, да. Най-по-лесен. И също фрешер, който предлагаме този пробиотик. Много джоковичко е този фрешер. Също така и Опра пил тези пробиотици. Опра Уинфри в Америка, да кажем. Ами ние ще кажем и ще го проведем всичко. Произведено от българското кокиче. Е този зеленият да. Бир. Сега ще дам презентация да покажем. Давай, да. Давай. Преди да ви кажете, че правим някакви... Не, не, не. Варианта. Я да видим. Капсули. Меки капсули. И двата варианта бих могли да се разтворят и да се блендират с различни кмутита. А това всъщност ни помага да имаме по-добра храносмятана система. Да си набавяме система, полетни бактерии. Е там морче горе, виж. Сега ще го сломим. Опра, където... Да Опра, тя го рекламира. Разбираш и пие този пробиотик. Сега ще... Ще покажем и Джокович. И един американски... Те пият от тези соковете, които вътре има в тях пробиотик. Като фрешове са. Също тук... И в България също. Значи този е български пробиотик, да кажем, той е българин го измислил. Добре. Български, българин го измислил. Хора, аз съм натъкна само слушайки това. Това е джелатерия с най-уникален продукт, но on top of that, нали, и отгоре на всичко имаме такива уникални продукти, не само да ще вкусна солет, но да си ставаш просто достоен. А за Лора има продукти, които не са солет. Аз знам, че не е солет. А продължете и малко за това. Да видим зад мен. Няма как джелатерия да няма и хладнички и други италянски гледски мути. Затова сме решили така да затворим цикъла, кръга, точно така и да предлагаме и нещо солено. Това всичко е италянско там, където? Това всичко е италянско. Това са продукти, които идват директно от Италия. Страхотно. Смея да кажа, не са по-българени. Има и винце, май. Имаме и вино. И да, добре, сме изпитни штанца с вино, което вино се произвежда в България. Само че от нас или от вино, които са местни. Сме я решихме, нали? Като симбиоза от други пешници. Да, хората, като идват туристи, да предложим нещо местно. Много ми местни да са. Да, взимаме не само италянското, но и българското. Страхотно. Ами, добре казахме, защото ние ще говорим малко на английски, за да обобщим това, което ни кажете. Искате ли нещо друго да ни кажете, като завърших като обобщение? Ами, искаме да благодарим за възможността
това, което ние правим, да достигне до страшно много хора, освен България, така и извън пределите на България, защото разбрахме, че скоро отлитите за Канада. Но винаги сте добре дошли, когато дойдете тук нея при нас. Да, аз как... да ходя в Италия, хората мога да дойдат. Заповядайте, Сандански. Да. А какво бихте посъветвали последно? Други двойки, които се чудят дали да направят нещо заедно, да заформят такъв бизнес, какъвто и да е. Страшно ли е? И каква е тайната съставка, за да се справят 24/7 заедно, както вие го правите? Да бъдат постоянно, да не се чудят, да не се чудят. По-добре, но успешен опит, отколкото пропусната възможност. Това е страхотен завършек. Много ми хареса. Може да го повториш? По-добре ти успешен шанс, отколкото пропусната възможност. Страхотно. Няма какво да кажа друго, това е перфектният завършек. Супер! Благодаря ви, страхотни сте. Ще напишем всичката информация, така че хората могат да намерят. Да. Сега ще поговорим малко на английски, за да пообщим всичко това, което... Okay, you guys, now we're going to switch to English because in Bulgarian it was clear, but not in English very much. I had an amazing time because I learned a lot and I also was now eating it's time for you to speak now, and Laura to can eat a bit the camera of us. And that's I right. will eat a bit of us. Okay, so what did I learn? Number one, if you do something, do it right because their ice cream business or the ice cream products are done with real milk right from Bulgaria here. From a farm here in Bulgaria, real good quality products, and that's how you get good quality ice cream. And Lora is not liking it at all, right, Lora? Not good? I don't think she'll speak for the next 15 minutes until she finishes. Then the other thing I learned, you guys, is that yes, I will. I'm fired up on that ice cream. That when you work in a couple, because these guys are these guys are a couple in life. They're married or together, anyways. And they run the business together, so they live and work together, but it works because they are doing it with passion, they love what they do, and they also are in a shared bubble. They're not in their separate ego bubbles. They do something. What are you doing, Laura Bubble? They work together, they live together, but they are working it from a shared love bubble, and that's why it works for them, you guys. They're not from a separate egoistic bubble where everybody is pulling to their own. They're working it together from a shared bubble, and that's why the ice cream shop is such a bubbly, awesome place. They're doing an amazing job with their ice cream. Laura is eating the only ice cream of its kind in Bulgaria. It has probiotics and spirulina. So basically you're eating ice cream and you're eating your vitamins, proteins, minerals, probiotics and everything in one. So that's amazing. They gave us a few secrets. You need to be a consistent. You need to be honest with each other. And brave. And obviously, brave. Yes, they did say brave. But they also, as they said, we asked them if they are a perfect couple for themselves. And they said they were because he's the one for her and she's the one for him. That's what they said. So that was amazing. So when you have found the right person and you're working from a shared love bubble, everything is possible. Because they've opened a shop for now 3 or 4 years and it's very successful. We highly recommend you come to Sandanski and try one of the best ice creams that we've had. And what else did they tell us? They also have other products, all from Italy. They have different kinds of pasta and Italian products. So alongside the ice cream, you can get probiotic products, even fresh with probiotics, but also Italian products and some local products that they share with local producers. Laura and I are impressed, you guys, because here is the myth busted. When they say that you can't live with someone and do business, that's wrong. Because if you're coming from a, what? Shared love bubble? Bubble. From a shared love bubble, you can live and work together. Am I doing it right, Laura Bubble? Want to get the light so they can see the gelato there and the ice cream and perfect light. Okay, you guys, that's Laura in her mode, right? You see what I have to deal with, but I love her. She makes me better, and I make her better. That's a perfect couple in the present moment. Okay, so we talked enough about the ice cream place, I think. We're gonna put the link and the name of the place and location in Sandanski. You must come and see it. But the things to take away from it again is, if you're coming from a love shared bubble, these guys are a couple,
you can live and work together and have fun. As they said, they're enjoying it. They love being here. That's their bubble. They don't get tired of each other. 5 years now. And they make an amazing, they have amazing locally made ice cream here. And Laura and I will continue to enjoy it even after we hang up. So, learned a lot. We shared a lot with you guys. If you got any questions or any other bubbly couples, okay, listen to this. If you know any bubbly couples that are running a business together, anywhere in the world, you comment, send us a message. We'll go visit them. Yeah, and we will show them to the world. Mm-hmm. Or at least the ones that are following us. So, follow us and tell your friends about us to follow us and here and in YouTube and on Instagram that I'm still working on and it's not working very good. But I'm pushing myself out there. We'll get there very soon. Okay, you guys. And we're going to cut it off here because we have ice cream to eat. Okay, remember, what's the most important thing? Don't struggle! Bye-bye! Ciao, you guys!